този бретон днес избра да не кооперира с мен. Ако се замисляте, защото знам, че това е честа дилема в живота на много жени, дали да се отрежете бретон или не знам какво да ви кажа. Някои дни е добре, някои дни прави каквото си иска. Май повечето дни прави каквото си иска. Реално бретон е малко като мъжете. Първоначално звучи като много добра идея и в последствие осъзнах, че не е чак толкова добра идея. Но да, как си да е. Не сме тук за това. Днес съм ви взела, на тези, на които ми е интересно, с мен в ателието на Промеса, да видите как минава за мен една полуработна събота. Работна, защото идвам, полу, защото е когато си искам. Да ви покажа какво правя с съботата си, кои задачки си оставам за тогава